В отделното отделение на Карловската болница вече работи нов ковьоз. Той е купен със средства, събрани от благотворителен търг на арт-фотографии с известни личности. И следващите инициативи на Сдружение Кауза ще бъдат насочени към купуването на ковьози за по-малките болници в страната, обещава фотографът Велислава Каймаканова-Ножарова. Новият ковьоз, дарен на болницата в Карлово, в рамките на третата кампания да оставим следи. За мен апарат работил повече от 30 години. На фона на 465 деца, които са се родили миналата година, през ковьоза са преминали не по-малко от 60 деца. Цената е един човешки живот. Това е цената на един ковьоз. С тази мисъл, че постигнатото се измерва не в пари, а в спасени животи, Велислава Каймаканова-Ножарова продължава да снима. Това да купуваме само ковьози, според нас ще бъде по-добре, за да може, нека да се родят, нека основата да ни е здрава, да се родят здравите бебета, а оттам нататъка две да спасим. Едно да спасим, пак сме напред. В името на каузата пред обектива отново застават популярни лица, като Кобрат Полев, Христо Стоичков, фамилия Балкански и Лили Иванова. Примата народната естрада ще изнесе и бутиков концерт по време на благотворителния търг на 10 ноември. Има реални резултати. И затова хората започват се повече и повече да ни подкрепят. За което им благодаря изключително много, разбира се. При въплъщенията на известните лица ще могат да се видят и в специална изложба, която ще бъде показана на 21 октомври в градската градина в София.